Засилени проверки на кухненските блокове в детски ясли, детски градини, детски кухни и обекти за хранене в училищата прави Агенцията по безопасност на храните. Проверките са във връзка с старта на новата учебна година и са на територията на цялата страна. Целта е да се гарантира качеството и безопасността на храните, които консумират децата. Сега, с отварянето на училищата от 15-ти вече официално и започването на храненето, започват нашите очистени проверки в тази посока, както и на бюфетите, вие знаете. Но, за да бъдем отново абсолютно коректни, прилагането на изискванията, съгласно наредба 9, за която говорихме, за качеството и безопасността на храните, които се предлагат в детските заведения, това е на територията на училищата и на детските заведения. Не говориме за павилиони, за дюнери, за всичко останало, което е около тях.